Какво е майката, имаш? Майката те учи да мечтаеш. Филмът «Майка» е вдъхновен от действителен случай. Лентата разказва историята на Елена Панайотова от широка лъка до Кения. Историята е на една жена, която, имайки трудност да има свои собствени деца, намира начин, който да реализира бойка си да бъде родител по такъв начин, по който не съм сигурна дали това не го удесеторява. Екипът на филма прекарва около месец в Африка, където обещанията имат най-голяма стойност, а всички деца, които участват, не са актьори. Тя отново е свързана с едно детенце, което се казва Прити. На 15-я ден от нашата първа среща тя дойде при мен, хвана ме за ръката, погледна ме в очите и каза: може ли да те помоля за нещо? Може ли да ми купиш сладолет? Аз казах: да, разбира се. Ще ти купя сладолет. Ще купя на всички ви сладолет, когато свърши филма. За новините ОНР, Тереза Кънчева.